Здравей от мен, Лати, Бахов терапевт. Искам през терапевтичните карти с цветни моноесенции да ти представям цветните моноесенции и така ще прецениш коя е за теб или ако имаш нужда от няколко цветни моноесенции, мога да ти изготвя твоята индивидуална комбинация от цветята на доктор Бах. Това е една от 38 на брой цветни моноесенции. Тя е Gentian или тинтява. Тази цветна моноесенция е подходяща за хора, които са в униние. Хора, които са се обезкуражили, да речем от несполучлива работа, започват няколко месеца, не се получава и напускат. Или пък ги уволняват. Хора, които не са си взели успешно изпитите. И така те изпадат в едно състояние на поражение. А тази цветна моноесенция и нейното използване хармонизира именно това неразположение, това поражение, което изпитва личността. И с тази цветна есенция се повдига духа и тогава мотото на личността става: ще успея, опитвам отново. Можеш да се свържиш с мен, за да ти изготвя твоята индивидуална комбинация и да се отървеш от всички тези емоционални дисбаланси. Страхове, депресия, паник атаки, липса на енергия, безсъние и още много други.